Ремонтът на моста на река Марица в Димитровград, свързващ кварталите Мариино, Вулкан и Черноконево с централната част на града, продължава. Той започна в края на октомври миналата година, след като месец по-рано Министерския съвет отпусна целеви средства в размер на близо 2 милиона лева. Според първоначалния план, той трябваше да приключи за 4 месеца. Ремонтните дейности обаче ще продължат още 2 месеца. Заради просрочието се удължава въведената временна организация на движение в района. Препоръчва се пътуващите да използват следните обходни маршрути. Движещите се в посока към квартал Мариино се пренасочват по улица Панорамен път, който е Хасково-Димитровград, и оттам по пътя Димитровград-Черпан. А движещите се в посока към Димитровград се пренасочват по пътя Димитровград-Черпан и Хасково-Димитровград.